Синдбад мореплавателя. През царуването на халифа Харун ал-Рашид живял в Багдад един човек, когото хората наричали Синдбад. Той бил сетен сиромах и срещу дребно възнаграждение разнасял на главата си различен товар. Веднъж, когато носил в слънчевия пек някакъв тежък предмет, Синдбад капнал от умора и седнал да си почине пред къщата на един търговец, дето имало пейка. През разтворената пътна врата го облъхнала приятната хладина на градината и до ушите му долетели звуци на лютня и песни на всякакви птици. Гугутки, персийски славеи, дроздове, горски гълъби и пойни яребици. Надникнал Синдбад през вратата и видял в дъното на градината много роби и слуги, каквито имат само царете и султаните. И носачът отправил поглед към небето и извикал: Господи, ти даряваш с богатство когото си искаш и обричаш на бедност когото си искаш. Едни от хората правиш щастливи, а други като мен наказваш с непосилен труд и ги подлагаш на унижения. И Синдбад станал от пейката и поискал да продължи пътя си. Но в този миг от вратата излязъл един слуга в скъпи дрехи и му казал: Ела, господарят те вика. Отначало носачът не искал да влезе вътре, но после се съгласил. Оставил товара си при пазача и последвал слугата, който го завел в една голяма зала. Посред залата била сложена разкошна трапеза с невиждани ястия, плодове и напитки. Много златни хора били събрани край трапезата, а на най-лично място седял самият домакин. Почтен човек с благородно лице и с повеляла брада. Наоколо шетали прекрасни рубини и от всякъде си разнасяла тиха, вълшебна музика. Синдбад поздравил пируващите благородници и застанал пред тях с наведена глава. Заповядай, рекъл му стопанинът и му сторил място до себе си. И когато носачът седнал край трапезата, домакинът го запитал: Как се казваш и какво работиш? Името ми е Синдбад, отвърнал гостът. Разнасям на главата си всякакъв товар и с това си изкарвам хляба. И моето име е Синдбад, засмял се стопанинът, само че аз се казвам Синдбад, мореплавателя. И като помълчал малко, добавил: Аз те чух, като се оплакваше на Бога от бедността си и за това те поканих да дойдеш. Слушай сега моята история, за да разбереш с каква мъка
и след колко примеждия съм станал щастлив и богат човек. Аз съм направил 6 пътешествия и всяко пътешествие е един чуден разказ. И домакинът се обърнал към всички сътрапезници и рекал: слушайте и вие, драги гости, моята необикновена история. Първо пътешествие. Моят баща беше богат търговец и когато умря, ми остави много пари и земя. Аз живеех безгрижно, обличах се в скъпи дрехи, пирувах с приятели и мислех, че той охолен и безгрижен живот ще продължава вечно. Но ето, че един ден парите ми се свършиха и разумът ми се върна. Като разбрах, че съм пропилял богатството си, аз изпомних думите на баща ми, който обичаше да казва: има 3 неща по-добри от 3 други. Денят на смъртта е по-добър от деня на рождението. Живото куче е по-добро от мъртвия лъв и гробът е по-добър от бедността. Аз продадах това-онова, което ми беше останало, събрах 3000 жълтици и реших да си търся късмета в далечни страни. Накупих разни стоки и заедно с други търговци заминах за Басра и се качих на един кораб. Ние пътувахме дни и нощи и спирахме край някои острови, дето продавахме и разменяхме стоката си. Един ден стигнахме до един остров, който приличаше на райска градина. Капитанът на кораба спусна котва и ние слязохме на брега. Някои запалиха огньове и започнаха да готвят ядене. Други се заловиха да си перат дрехите, а трети, между които бях и аз, тръгнаха на разходка. По едно време капитанът изскочи на палубата и се развика: колкото му глас държи: бягайте по-скоро на кораба! Островът, на който се намирате, не е остров, а грамадна риба. Тя е заседнала в морето и е обрасла с дървета, но вашите огньове я нагряха и раздвижиха. Тя ще се гмурне ей сега във водата и вие всички ще загинете. Тичайте веднага насам и се спасявайте. При тия тревожни викове на капитана, пътниците хукнаха към кораба. Мнозина се спасиха, но други, като мене, не успяха да избягат. И островът се раздвижи и потъна в морето. Последния миг аз се добрах до едно голямо корито, от ония, в които някои бяха прали дрехите си. Седнах в него и заплавах из безкрайната водна шир. Цял ден и цяла нощ се носих
из морето и най-сетне вятърът и вълните изтласкаха коритото до един остров с крайбрежни дървета, чието клони бяха надвиснали над самата вода. Аз се хванах за един клон и с голяма мъка слязох на острова. Бях толкова уморен и изтощен, че веднага паднах на земята и се унесох в дълбок сън. Събудих се чак на следната утрин и тръгнах да си търся храна. На острова имаше много плодове, с които заситих глада си. По едно време излязох на една зелена поляна и видях един прекрасен жребец, който пасеше трева. И докато аз гледах жребеца и му се любувах, пред мен изкочи изневиделица някакъв човек. Кой си ти и какво дириш в нашата страна? Попита ме непознатият. Аз съм чужденец, отговорих му. Пътувам по морето, но корабът ни потъна и аз едва успях да доплавам до тук в едно корито. Кажи ми, какъв е този жребец и защо той пасе сам на поляната? Ти си попаднал в страната на цар Михрджан, а аз съм един от неговите многобройни коняри, рече човекът. Всеки от нас се грижи само за един кон. Вечер ние извеждаме всички коне на паша в тая поляна, а утрин си ги прибираме в конюшните. Нашият цар много обича чужденците. Да отидем при него, той ще те посрещне любезно и ще ти помогне. И конярят надяна на жребеца сребърна юзда и ние потеглихме към царската столица. Когато стигнахме в палата, пазачите ме въведоха при цар Михрджан, който седеше на висок престол. Аз го поздравих и му пожелах щастие и дълъг живот. Добре дошъл, отвърна царят и започна да ме разпитва кой съм, какъв съм и откъде съм дошъл. Аз му разправих всичките си преживени пътила и той ме ободри с благи думи и ме покани да остана при него в палата. Скоро цар Михрджан ме обикна като свой син и ме назначи за началник на пристанището. От сутрин до вечер аз обикалях край брега и записвах в една книга корабите, които пристигаха, и стоките, които се разтоварваха. Но колкото и добре да живеех на този остров, мъката по родината свиваше с болка сърцето ми. Щом пристигнеше някой нов кораб, аз отивах при моряците и търговците и ги разпитвах дали не знаят на къде се намира Багдад и дали не пътуват нататък. Но никой не знаеше къде е Багдад и никой не бе чувал неговото име. Дълго прекарах аз в страната на цар Михрджан и много чудни неща видях в нея. Там имаше риби с глави на кукумявки
имаше крилати тигри и пеещи дървета, но ако почна да разправям за всички тия чудеса, разказите ми няма да имат край. Един ден към острова се приближи грамаден кораб с много търговци и моряци. Когато корабът влезе в пристанището, моряците спуснаха стълба на брега и започнаха да свалят всякакви стоки. Аз стоях наблизо и записвах в книгата всичко. Няма ли друга стока на кораба? Попитах при вечер капитана. Има още някакви денкове, отвърна той, но техният стопанин потъна отдавна в морето. Ние искаме да продадем стоката му и да занесем парите на неговите близки в Багдад. Как се казваше той човек? Наричаха го Синдбад мореплавателя. Като чух това, аз извиках: капитане, аз съм Синдбад мореплавателя, който слезе от твоя кораб на острова Риба и не можа да избяга. Другарите ми потънаха, но аз оцелях по милост Божия. Тия денкове са мои. Ти искаш да ме измамиш и да вземеш стоката, рече капитанът. Ние видяхме как Синдбад потъна заедно с много други търговци. Не те ли е срам да ме лъжеш? Тогава аз разказах цялата си история с най-малки подробности и капитанът повярва, че пред него наистина стои Синдбад мореплавателя. Той ме поздрави с щастливото избавление и заповяда на моряците да свалят от кораба всичките ми денкове, на които беше написано моето име. Аз подбрах най-скъпите тъкани и ги занесох на царя, като му разправих какво се е случило. И царят остана смаян от моя разказ и ме възнагради богато. После аз продадох стоката си и с получените пари накупих много други стоки и ги натоварих на кораба. След няколко дни отидох при цар Михрджан, благодарих му за гостоприемството и го помолих да ми позволи да се завърна в родината си. Царят ме благослови, отрупа ме с невиждани дарове и ми пожела на добър път. И нашия кораб пътува много дни и нощи и най-сетне пристигна в Басра. Оттам аз потеглих за Багдад и един ден се намерих в бащината къща сред моите роднини и приятели. Продадох каквото бях купил и отново заживях в охолство и безгрижие. Така завърши моето първо пътешествие. А утре, ако сме живи и здрави, ще чуете по-нататъчните ми приключения. Синдбад мореплавателя дал на Синдбад носача 100 жълтици и го изпратил с благословия вкъщи. Носачът си тръгнал и през целия път мислил за чудните прищевки и изненади на съдбата. На следната утрин той отишъл в къщата на Синдбад мореплавателя, който го посрещнал сърдечно и го поканил да седне от дясната му страна. Когато дошли всички гости и се разположили край трапезата, Синдбад мореплавателя
започнал да разказва своето второ пътешествие, което ще чуете в следващия ми запис.